Децата тръгват на училище, да ги пазим на пътя е традиционна специализирана акция на полицията в това време на годината. Част от нея е седмицата на детската безопасност, която ще продължи в дните от 16 до 22 септември. Правим всичко възможно да обезпечим сигурността на подрастващите, като най-уязвими участници в движението, увериха от сектор Пътна полиция. Всички знаем, че децата са едни от най-уязвимите участници в движението, което задължава нас, всички водачи на моторни превозни средства, да бъдем внимателни, толерантни на пътя, за да може да се похвалим с нулев процент загинали и ранени деца. В тази връзка са предприяти доста мероприятия по повод на първия учебен ден. Всички училища и районите около училищата са обходени. Където е необходимо, са дадени предписания за обновяване на пешеходните пътеки. Дадено е предписание за паркиране в първия учебен ден по такъв начин, че да не създаваме опасност и пречки за движението. Както знаем, на първия учебен ден всички родители изпращат децата си. Има така доста движение. Ще има осигурени са полицейски патрули във всяко едно учебно заведение, така че се надявам, както казах и преди малко, всички да бъдем толерантни, да бъдем търпеливи и да се похвалим с добри резултати. Въпреки усилията не успяваме напълно да предпазим децата и в периода на ваканцията от 15 юни до 31 август тази година има пътни происшествия с пострадали деца. Успокояващата новина е, че няма жертви сред подрастващите, допълни Христо Димитров. Има общо 9 броя тежки ПТП-та с пострадали деца, като е добре, че нямаме убити, тъй като миналата година имаме 2 убити деца, тази година нямаме, т.е. надграждаме и си вършим добре работата. Като в качество на водачи са 3 от пострадалите. Едното е водач на индивидуално електрическо превозно средство, другото дете е водач на пътно превозно средство, животинска тяга и другото е велосипедист. Докато продължаваше брифинга пред сградата на дирекцията, пристигна група любопитни велосипедисти, които изслушаха казаното от началника на Пътна полиция и увериха, че са много внимателни, когато пресичат. Много. Когато пресичате, изчаквате ли да светне зеления светофар? Да. А карате ли колелета на пешеходната зона? Да. Бутаме ги. Момчетата добре помнят и за ръките на родителите относно пътната безопасност. Да се оглеждаме наляво и надясно, като пресичаме и като някой тръгне и има на пешеходната пътека да си слагаме ръката да спре. Основният апел, който отправят откат към водачите е да са изключително внимателни към уязвимите участници в движението, каквито са децата.